едничкото живо ядро пред общото разположение. Но къде можеше да отиде? Трябваше да гири разбунтуваната страна. Но къде беше тя? Къде още не беше възтържествувал неприятелят? Стара планина! Стара планина! Тя ще ни умие лицето! Бенковски, чиято душа не мееше, изгуби равновесието на волята и се остави на общото решение. Той се взираше в изполинската снага на Балкана и неволно си спомняше за любимата песен на хъшовете, която рисуваше неговата величествена хубост. Балканът пее хайдушката песен. Пустата и опустяла стара планина. Тя беше се напълнила с турски потери и водеше Бенковски и спътниците му към гибел. Дружината мязаше на кораб, който вълните подмятаха насам, натам и който не можеше да види сигурен бряг. Воронто сонце ин басънбра! Какво се беше случило? Бенковски разпера, разперени ръце, бедната от които държеше ребота, извиза на страна и рухна в земята. Отец Кирил, тето Далматинца, бяха ранени, а Захари Стоянов се спаси в водите на прехлада река и бареха. Така завърши живота на Бенковски, чието образ живее в сърцата и в съзнанието на поколенията, като в образ на вожди на възстаналите селяни през бунтовния април 1876 година, шнурата на освобождението от безвековния турски ден.